SN4. Чуваш ли ма? Да. Четирси. Ляв 3 плюс, не вътре. И десен 4 плюс. 100. Десен 4 плюс, 100. Ляв 3 плюс, дълъг с внимание на превал. 30. Десен 4 плюс. 40. Десен 5. 4 плюс, в 3 минус не вътре. 3 минус не вътре. 40 ляв 4 минус. И ляв 3 плюс дълъг. Ляв 4 минус. И ляв 3 плюс дълъг. В десен 4. Ляв 5 вътре. Десен 4, ляв 5 вътре. 80. Ляв 3, 40. Ляв 3, 40. Десен 3 плюс с фракция режи. Веднага ляв 2 плюс. В десен 3 дълъг. Ляв 2 плюс в десен 3 дълъг. 30 на S. Десен 3 плюс дълъг. 40. Ляв 4 минус. В десен 3 с много внимание фракция. 40. Ляв 5. Ляв 5. 50. Ляв 4 плюс. 30 на S. Ляв 3 плюс режи. В десен 4 режи. И ляв 3 плюс. И десен 4 плюс. 4 плюс. В десен 4 с фракция режи. И десен 3 плюс. Фракция режи. Ляв 3 минус. 30. Десен 4 плюс. 50 на S. 4 плюс внимание в ляв 4 100. 10 4 плюс внимание в ляв 4 100. 10 4 плюс внимание 50. На превала ляв 4 режи. 4 плюс внимание 50. На превала ляв 4 внимание режи. Веднага 10 4 плюс вътре режи. 150. Ляв 4 минус. 80. Ляв 4 минус 80. На превала ляв 3 плюс режи. И десен 4 плюс двоен. Ляв 3 плюс режи. И десен 4 плюс двоен. 40. Ляв 4 плюс. Финал 200. Ляв 4 плюс. Финал 200.